Много често има майки, които си задават този въпрос. Добре ли е детето ми? Всичко наред ли е? Първият въпрос, на който трябва да си отговорим е: моето дете има ли някакъв риск за развитието му, който е породен от начина му на раждане или бременността? Тоест, имаме ли рискова бременност, отлепване на плацента, някаква ситуация, заради която може да имаме недостиг на кислород вътреутробно, тежко раждане, недоносено бебе, бебе родено с проблеми. Да, това са деца, които би било добре да бъдат скринирани на време. Под време разбираме в рамките на около втория месец да посетят специалист детско развитие, който да направи валидиран скрининг спрямо възрастта на детето. Ако обаче имаме едно доносено здраво кърмаче и не виждаме никакви тревожни сигнали спрямо нормите за развитие, не е нужно да правим скрининг преди стандартно препоръчителния, който е 9-я месец. Но ако нещо ни тревожи, няма нужда да чакаме. Има адекватни инструменти, аз работя с такъв, който е международно признат скрининг и е част от здравните системи в цял свят, с който мога от 4-седмично бебенце да скринирам, да видя всички негови области на развитие. Дали имаме проблем с финна моторика, с груба моторика, с комуникация, когнитивно развитие, изобщо цялостното развитие на детето, как се случва. Ако майката има съмнения за неправилно развитие от типа на социално-емоционално странно развитие, имаме и специфични скрининги, които търсят и девиации от типа на аутистичен спектър. Тъй, че могат много неща да се видят от тази крехка възраст. Важното е да не чакаме да се прояви много сериозен проблем и вече множество специалисти да ни кажат, че трябва да се направи нещо. Да, винаги може да се обърнете към личния си лекар, към невролог, има други специалисти, но моята препоръка отива към валидиран скрининг за ранно детско развитие на време, още от най-ранна възраст, когато се появи някаква тревожност от страна на майката.